И така, камене с риск да си разваля фотоапарата, да го щупя. Вече не ми идват думи на български от студа. Реших и аз да направя едно клипче, за да видиш, че моят фотоапарат може да прави хубави клипчета, не си само ти на този свят. Както виждаш, нашето малко пуделче се наслаждава на всеки един момент и стремглаво се спуска по-бързо от Елена Рудолф и няма никакво намерение да спре, но това е може би, защото краката му замръзват. Значи обикновено като му замръзнат краката и си ги дига нагоре и заема нещо като позата, която едно ловно куче би взело. И в този момент трябва да си наясно, че трябва да го дигнеш, защото иначе могат му замръзнат крачетата. Ако му замръзнат крачетата, тогава няма да има Роки, няма да има Моки, няма да има никой. Но, както виждаш, в момента той се намира в една прекрасна форма и препикава напред-назад всичко, което види. Въпреки всичко сме го екипирали. Може и мен да ме видиш как съм се екипирал с това невероятно зелено яке. И снега пада много мощно. Имам и шал. На този шал не върши кой знае каква работа. Но се справям. След около 5 минути се прибирам вкъщи. Даже може би и по-малко. Може преди това батерията да падне на фотоапарата. Той не е снегоустойчив. Само 200 лева е. Не 750. Затова няма специални покрития, няма нищо. Така че очаквай всеки един момент да прекръсне видеото. Но за момента това не се случва. За момента продължаваме с едно стабилно темпо. И както виждаш, той се активизира още повече. Даже предполагам, че след малко ще се изсере тук някъде. Което ще бъде кулминацията на нашата разходка заедно с него. Всъщност това е цялата идея на разходката. Той да се изсере в крайна сметка. Но в момента е като булдозер, погледни, като булдозер продължава напред и въобще не го интересува нищо. Трябва внимателно да ни излезе на пътя, защото тогава ще стане страшно. Погледни ги колите тук. Някакви... Това AT&T ли беше? Какво беше? Не знам. Но хората използват стабилни. Така. Ами това е камене.